всички! Стига си викал! Добро утро на всички, добре дошли на Петъц с Арко. Днес ще живеем, ще живеем като един от най-известните тиктокъри Алиса Ри. Защо като нея, а не чак да минем? Защото миналия петък, след като качих моето видео, започнах да мисля идеи за това видео, т.е. за следващата седмица, т.е. в момента видео, което гледате. И исках да направя видео за това как ям като Чарли Демилио. Само че Гери Петкова направи такова видео. И за да не се повтаряме, ще направя втората най-известна тиктокърка Алисън Ри. След дълго търсене в социалните мрежи, в интернет пространството, намерих най-достоверния сайт, наречен Health Yogi, в който пише Alison Ri Workout Routine and Diet Plan. Тоест, ще имаме хранителния режим, в кавички диетата й, и ще може да тренираме като Alison Ri, за да можем и ние да станем CEO-то на Throw It Back. Алисън Ри е на 19 години, 55 кг, 5 фута и 6 инча, което е толкова сантиметра. И Алисън започва нейния ден с закуска. Закуската е от плодове. Поне това пише тук и това съм виждал в нейните тиктокове. Така че, да, нека започнем. Динен с плодове. Да, може би боровинките ми ще отпаднат. Опитвам се да вляза в форма за лятото. Моята закуска не влизат само плодове. Да, ти какво едеш? Ям ягоди, кисело мляко и кормфлекс. Wow. Аз ще имам повече от тебе. По принцип от това време сутрин, тъй като няма отивам да тренирам. Да. Така че веднага след това отивам да тренираме. Но този път тренировката ще бъде на Алисън. Така че нека видим Алисън какво прави. На Алисън Ри Home Workout, т.е. тренировката вкъщи. Трябва да закусваш. А да. Алисън Ри най-много тренира от 10 до 15 минути на ден. Алисън Ри яде по 3 ядене на ден. Сутрин плодове, на обяд горе-долу виждам, че яде някакъв вид въглехидрати и протеин. И вечерта яде бургер. Всяка вечер бургер вече. Ей, това е най-достоверният сайт. След като се нахраниме, и време за тренировка. Намерих 10 минутна тренировка за цяло тяло, така че пускам нея. Окей, трябва да спускам ред. Сигурно прави клипове, защото така се научава да го throw back. Пиши, че харесва да прави и push-ups, т.е. лицето отвори, така че правим буквално тренировката и... Така да ги води и краката, аз различна, получавам камби. Мале, кой това е?
тия женски упражнения са за мен. Аз да спотивя. Окей, последно упражнение. А, имаме нещо. Имаме планк. Окей. Благодаря, Памела. Благодаря ти, Адисън, за тази страхотна тренировка. Аз не сте се изпочих и се изборих. Добре, в момента сме на път към Чик-фил-е. Да, само че ние нямаме Чик-фил-е. Ние имаме KFC. Чик-фил-е е буквално същото като KFC, само че още по-здравословно от KFC. Видях, че Адисън яде най-обикновените неща от Чик-фил-е, т.е. ще си вземем най-обикновените от KFC неща. И между другото не знам защо, но не забелязахме, че вали. А ти къде искаш да ходим? На плаж, много ясно, в Бургас сме. Сигурно съм, че Адисън би отишла на плаж да яде. Да. И аз така мисля, че в Лос-Анджелес в момента би отишла на плаж, но не и в такова време. Може ли... Няма да се виждате на камерата. Може ли... Какво искаш? Крънч. Добре, може ли един крънч? Имате ли пикантни картофи? Най-обикновените неща от Чик-фил-е. Искам един бокс мастър. Където вече ще си вземем най-обикновените от KFC неща. И как беше, имаше един сандвич, който беше само... Само филе, мисля, че беше. Заповядай. Аз казах, че ще вземем само един сандвич, ама... Не знам, защо такава. Просто плодовете ти стигнаха и те заситиха. Да, да, в смисъл... Устата ми сама го каза. Не си го искал ти. Не. Да. Не. Благодаря. Чао, Легден! Сега, къде отиваме? На плажа! Шегуваш ли се? Не, аз съм сигурна, че тя би отишла на плажа. Отиваме на плажа в това време. Да. Точно на морето, а? Да. Абе, чакай малко, ти искаш ли отвънка да сме в колата? Много ясно, че отвънка. Мале, къв студе вънка! Добре, окей. Страхотна идея, Илана. Това само ти може да го направиш. Фу е, тъй като гледам. Има и други като нас. Чадърани! Ето тук е перфект. Здравей! Илана, страхотна идея. Заповядай. Благодаря. Ааа! А, водата! Добре, че са картофите да се топля. А! А! Има още хора! Ще го държа с гушата ми. Ааа! Хайде сега да видим хората как ще реагират. Добре, защо винаги трябва да има хора, като се излагам? Избягнаха те! Илана отиде да вземе втория случай, защото и е студено. Аз тук се пика. Взех кашон. Днеска закусихме с плодове, обядваме с хамбургери, Чик-фил-е и картофи. В смисъл, диетата въобще не е лоша. Има вятър, не знам ли да знае. Добре. Трябва. Нахранихме връбчетата. Току-що оставихме едно момче на име Костадин. Момчето гледа видеята. Нарочно не искаме да снимаме, защото не искаме да го притесня, но... Видя, не сме единствените! Не сме единствените на плажа! Викам на момчето, ей, рано се навече, говорихме с там една-две минути. Но викам, искаш да те оставим и той изди... Да, окей! И аз, нали... Не исках по никакъв начин да го преснявам, но едно време вънка наистина е студено, нали, устейте, че се шегуваме, нали, наистина вънка беше доста студено, Йоана е с два случая. И решихме да го оставим. И момчето беше супер позитивно и благодаря за това, че гледаш видеята. Си се пласи да влезеш в колата ми. Да, аз му викам спокойно, няма да те открана. Хайде към вкъщи. Защото имаш... Вкъщи? Ами да, имаш да снимаш тиктокове. Да, няма да съм снимал по 4-5 тиктока на... Да. Добре, значи трябва да се науча как да го тролвам бак. Вярвам,
че в момента търся how to throw it back tutorial. Okay, so step one is bending your legs. And this probably seems like the easiest thing in the world and the most obvious thing in the world. Трябва да си направим краката така и да имаме баланс. Number two is the body roll. And this is the part I think which people find hardest if you're not a dancer, because you don't know how to body roll. So to body roll, firstly, your chin and your chest. So thirdly is your hips. And by this, I mean you need to almost pop your hip out beyond what you naturally would. So if you just stood here, like in the first position, with your legs bent, your hip is here. But when you throw it back, you need to pop that hip out. You're pushing it out. And what you're trying to show is in your bum to the camera. That's literally what it is. So you just go from there, pop that hip out. How are you doing? There's the punch. And then we do the arms. And then we pop our hip and body roll as we do it. So the fine! Чай, спач се опитам. As we do it. So they're not in that particular order. Firstly would be the leg, then the arms, then the hip, then the body roll. But it happens so quickly in an order, you can't be like, yeah, you know what I mean? It's just... Окей, мисля, че това ще е най-доброто, което ще постигнем. Да, мисля, че се получава. Получи се. Получи се добре. Как минава за сега деня? Току-що се събудих. От толкова много танци и от толкова много тренировки днеска и от троени. Фидбек. Съм заспал. Понеже в момента е 5 часа и аз умирам от глад вече. Не знам как Адисън яде по 3 ядрия на ден. Последното ядрия пише, че ще бъде бургер. Само че мисля, че стига с тези вредни храни. Лично аз съм виждал Адисън да яде, или по-точно да пие много смутита. И затова си казах, защо да не завършим деня по здравословен начин. Едва ли ще бъде само фаза за вечеря, но, нали? Затова нека да направим едно ягодово смути. Какво ще ни е нужно? Ще ни е нужно чешмяна вода. Пак? Най-важното е чешмяна вода. Кисело мляко и ягоди или каквото искате. Много пъти съм виждал Адисън да пие розово смути, така че се надявам да е ягодово. Трябва ни блендер. Което слагаме, много внимавайте колко ще сложим в момента. Ето толкова. Между другото, ако имах кафе, ще ежда още по-хубаво. Защото да сложим към ягодите още някакъв вид, примерно шоколад или ванила. О, да. Ама, да, между другото, като гледате това видео ще има огромни намаления, така че ако желаете, може да използвате моя код RIFENOP за 44% отстъпка, така че, да. Може да си вземете много неща от облекло, до всички добавки ще са намалени, така че възползвайте се. Ти баш си го докарал до розово. Хайде на здраве. На здраве. Много е сладко даже. Да. Много е вкусно. Ами аз сложих всичките. Еми хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. За първи път правя подобно видео да си храня като някой друг. Напишете ми долу в коментарите какво мислите. Нарочно избрах да си храня като Адисън, защото ми беше интересно как се храня един от най-известните тиктокъри. И отделно нарочно избрах да е момиче, за да видя дали ще ми стигне диетата й, или поне храната й на мен. Умирам от глад вече, а е 5 часа все още, така че не ми стигне храната. Но, да, беше забавно. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. И ако искате да видите още такива видеа, напишете долу в коментарите като кой да си храня. Благодаря ви изключително много за подкрепата и peace.